този свят. Човеците обикнаха тъмнината, не приеха Господа Исуса. Те ходеха по своите пътища. Светлината дойде на този свят. Човеците обикнаха тъмнината, не приеха Господа Исуса. Те ходеха по своите пътища. Сълзите му ще текат в небето за тези, които се отричат от него. Сълзите му ще текат в небето за тези, които се отричат от него. Сега Исус вика ни, мили братя, не се отричайте от Исуса. Наближи края на света. Исус Христос скоро идва. Сега Исус вика ни, мили сестри, не се отличайте от Исуса. Наближи края на света. Исус Христос скоро идва. Сълзите му ще текат в небето за тези, които се отричат от него. Сълзите му ще текат в небето за тези, които се отричат от него. Светлината дойде на този свят, но човеците обикнаха тъмнината повече от светлината. Сега Исус те кани, братко мой и сестро мой, ти, който си се отричал от Него. Неговите ръце пак са отворени към тебе и те кани, приеми Го отново в живота си и не се отричай повече. Сълзите му ще текат в небето за тези, които се отричат от него. Сълзите му ще текат в небето за тези, които се отричат от него.